52% от християните вярват, че израза Бог помага на тези, които си помагат сами е в Библията. Но не, тези думи са на Бенджамин Франклин от Алманаха на бедния Ричард през 1736 година. И ето какво е наистина удивително. Това не е просто грешно, а е точно обратното на Евангелието. Чуй ме внимателно. Библията не казва, че Бог помага на тези, които могат да си помогнат сами. В Римляни, 5 глава, 6 стих се казва, защото когато бяхме още безсилни, Христос умря на време за нечестивите. Ефесяни 2 глава, 8 и 9 стих също са пределно ясни. Защото по благодат сте спасени чрез вяра и то не от самите вас. Това е дар от Бога, не чрез дела да не се похвали никой. Помисли само за това, ако Бог помагаше само на тези, които могат да си помогнат сами, никой от нас нямаше да бъде спасен. Ние бяхме мъртви в греховете си, напълно безпомощни. И цялото Евангелие се основава на истината, че Бог помага на онези, които не могат да си помогнат сами. Посланието на Евангелието не е стегни се и се оправи сам. Посланието е, че Той слезе при теб, защото ти не можеше да се изправиш сам. Затова, когато се чувстваш слаб, когато се проваляш или когато си на ръба да се откажеш, спомни си това. Твоето спасение никога не е зависело от това какво можеш да направиш ти. То зависи изцяло от това, което Христос вече е направил за теб. Сподели това с някого, който има нужда да го чуе още днес. Защото Бог не помага на тези, които могат да си помогнат сами. Той спасява онези, които осъзнават, че не могат да спасят себе си.